бивш преподавател на Централната планинска школа Мальовица, където съм бил от преподавател, директор по учебната част и директор на самото училище за планинарство, съм безкрайно много изненадан, приятно разбира се, от това, че тук е създадена една чудесна учебна база. В момента никъде, повтарям, другаде в България не е запазена такава учебна база като тази Момина крепост в района на Търново. Чудесно. Тук може да се води всякакъв вид подготовка за планинарство. Нека ви покажем защо Ксилифор е предпочитано място от малки и големи. Разположен само на няколко километра от средновековната столица Търновград, в красивата местност Ксилифор, между Велико Търново и Арбанаси, туристически учебен център Момина крепост предлага отлични условия за активен отдих сред природата и е предпочитано място за организиране на зелени училища, обучение и състезания, езикови лагери, маршрутни екскурзии на Велико Търново и околностите. Местоположението и надморската височина поставят Ксилифор заедно с Арбанаси и Картала в целебната зона на прословутото южно въздушно течение. Напълно обновеният туристически учебен център е категоризиран с 3 Еделвайса и разполага с 156 места, реновирани и стандартни стаи с по 2 и с по 3 легла, със собствен санитарен възел, централно отопление, телевизия и интернет. На разположение на гостите на центъра са ресторант и кафе Сладкарница, която вечер става на дискотека. В ресторанта се провежда традиционния конкурс за домашна кулинария и домашно приготвени напитки Ден на производителя съвместно с нашите партньори Съюза на енолозите в България и Професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон. Нашите майстори-готвачи ще ви изненадат с умело приготвените вкусни и разнообразни блюда, които ще ви поднесем с класически финес. Трите конферентни зали с по 20, 40 и 100 места са подходящо място за провеждане на конференции, творчески срещи и фирмено обучение. В сградата на туристическия учебен център Момина крепост се намира и единствения музей на туризма и туристическите спортове. Музеят и туристическо дружество Трапезица 1902 са включени в националната кампания "Опознай родния край" сред 17-те маршрута за Великотърновска област. Стоят бързо към сцената, кой още се бави? Има ли настроение? Добре, има настроение! Добре дошли тук на Ксилифор! Много слънчеви усмивки ви посреща туристическо дружество Трапезица! Преподаватели, инструктори и планински водачи ще помогнат да усвоите и подобрите туристическите си умения по маркираните маршрути, катеренето по скали и по изкуствени катерачни стени. Ще разкрият предизвикателствата на спортното ориентиране с карта и компас, ще ви запознаят с отличните писти за колоездене в дисциплината крос-кънтри, ще ви очароват с екзотиката на конната езда, стрелбата с лък, алпийски тролей. Незабравими остават и състезанията по плажен волейбол, бадминтон, детска щафета, заниманията по водно спасяване и управление на лодки в езерото, спортен риболов.
Я един голям балък. Айде! Още един! Я още два! Я да мине сега тук! Откритата сцена в близост до живописното езеро дава отлични възможности за изява. От весел детски празник до фестивали на хоровото изкуство. Както и в залите, така и тук на открито се организират групи за творчески занимания по живопис, скулптура, театър, танци и музика. За всичко сме осигурили опитни и компетентни преподаватели. На открито можете да празнувате по различни поводи. По предварителна заявка осигуряваме професионално озвучаване, аниматорски екип, професионално фото и видео за снимане. Безспорно, една от най-атрактивните инициативи е провеждането на Деня на предизвикателството в рамките на кампанията "Движи се и победи". Състезанията и конкурсите се включват и малки, и големи. В нашата база добре се чувстват не само децата. От коледна традиция е провеждането на пленери по скулптура и живопис, фестивали на хоровото изкуство, срещи на клубовете по ЖП моделизъм и на феновете на различни марки автомобили и мотоциклети. Близостта на туристически учебен център Момина крепост до Велико Търново дава възможност не само за посещение на популярни обекти, като Царевец и конниците, но и разходки до значими, но не толкова популярни маршрути. Ние ви приканваме сами да определите интересите си, като ви предоставяме богат избор от дестинации, които могат да се комбинират според желанието. От пешеходните маршрути по обновените от туристическо дружество Трапезица 1902 екопътеки до водопадите, Преображенски манастир, Синивир, манастир Света Троица, хълм Момина крепост, църквите Свети 40 мъченици, Свети Димитър, Свети Петър и Павел, археологическия музей, музей Възраждане и учредително събрание, музей Затвор, нова и най-нова история, къща музей Емилиян Станев и уличката на занаятите на Самоводската чаршия. На 3 километра е архитектурният резерват Арбанаси с запазените многобройни църкви и манастири, с възрожденските къщи, улички и довари.